Днес ще играем умен ли си? Изтеглих я. Така, кое прилагателно се използва за описание на панорами гледки от високо? Жирафско, куп, птичилко, маймунско, слонско. Птичилко? Ета. Кое е единственото четно число? Две исках. Лятно. На какъв вид топлина обработка се извършва в фритюрника? Пържене. Какво се среща 32 пъти в човешкото тяло? Ребра, зъби, шини, пръсти, ребра, не. Зъби, излезе отново. Колко нули има числото? Трилион. 16. 12. Кое устройство си микрофон? Този кой не знаеш какво трябва да имаш, за да слагаш капан за мишки. Капан, силенце, защитително за лъв, мишки. Защитително за лъв, разбира се. Казва се, че формата на Италия прилича на пица, бутуш, флаг. Чаша. Бутуш, бе. Коя единица измерва енергията в храните? Келвин, джоул, мегаватт, калория. Нил Армист Едуин Олдрин са първите, които на Луната. В коя страна се намира вулканът Елтамитър? Холандия, Испания, Холандия, Испания, Холандия. Веднъж на колко години се провежда легендите Олимпийски игри? В кои конкуренция е разделена на най-много държави? Австрия, Азия, Африка, Европа. В коя част на канено дърво се изготвя поправка канела? Листа, корени, не. Семена, не. Кора. Ето кора. Каква е приблизителна площ на България тази? Точка. Какъв вид топлина работа се извършва в летюника? Това го повтаряме пържене. Коя е най-популярната спортна игра? Футбол. Довършете поговорката от ран. Глок. Ето. Колко ребра има човекът? Чакайте момент. Не трябва да има музика, ще ми спрат канала. Съжалявам, хора, че има музика. Колко ребра има в човешкото тяло, ма? 4. Няма как да са 4. 24. Как се нарича човек, който обезврежда бомби? Кой е най-големият животно? Свинките. Кой от изброените е по-леко от въздуха? What the fuck? Няма как да е желязо. Няма как да е вода. С кое устройство се звукова енергия в електричество? Пак повтаряме и микрофон. Вършете поговорката от трънта глох. Пак го повтаряме. Кой е единственият образование, който може да лечи?
Магаре, кукувица, кукувица. Ей, хаман, прилеп. What the fuck? Веднъж на колко години се провеждат летните олимпийски игри? Това е по четвърта. Какво е непопулярен спорт? Футбол. Какво измерва барометърът? Автоматично налагане. Биатлон е вид зимен спорт, който съчетава ски бягане и стрелба с ски. Това първото е. Ето. Както си го мисли. Флагът на коя страна е съдържава син цвят? Корея. Ясно, че Япония. Флагът на коя страна не съдържа син цвят? Япония е. Колко квадрата има страната на доска? Но е ясно, 64. Който от изброените е по-леко от въздуха. Абе, ти го повтаряме. Така, предпоследния въпрос, хора. Светлината година се отнася за светлината година се отнася за енергия. Стояние. И хора, последния въпрос. Колко фигури се използва в играта шахмат? 64. О! И хора, това беше всичко от мен. Тихо, бе! Тихо, бе! Тихо! Хора, извинявайте за кака ми и благодаря, че ме, ако ви хареса клипа, дайте лайк, ако не ви хареса. Сега ще сме следващия клип и довиждане.